Аз съм главен изпълнителен директор на TIPS, Warut Exchange. Предавам волята си на света чрез откровението на Авраам в предишния ми живот. Роден съм като кореец. Това е посланието, което Авраам предаде в предишния си живот. Прогнозирах, че избирателната активност ще бъде 62,8% 5 часа преди обявяването на лидера на Корейската консервативна партия на 23 юли 2024. И разпространявах видеоклипа в YouTube всеки ден с 0,2% грешка от 63%. Ако сте гледали видеоклипа на моя предишен живот на Авраам, вие сте щастлив човек, благословен от Бог. Фондацията за монети за измами няма информация за контакт и не разкрива лична информация. Цялата моя информация се разкрива във всички SNS и YouTube. Абонирайте се за YouTube канала TIPS. Ти си късметлия. Ако сте се абонирали и не сте го анулирали, очакваната възвръщаемост е 1000% в чест на стартирането на борсата TIPS от фондацията. Целта е DIA монета. Тази монета е свързана с собствената монета TIPS на TIPS Warut Exchange. Това е стратегия на марката за предлагане на DIA монети на най-ниската цена в чест на стартирането на TIPS Warut Exchange. Това е маркетингова стратегия за популяризиране на съвети Warut Exchange чрез прогнозиране на минимална възвръщаемост от 1000%. Съвети Exchange ще се разшири значително като Binance. Съвети таксата за търговия на световната борса оперативна печалба е бъдещата стойност на Tipscoin. Купете колкото е възможно повече DIA. Вашето богатство ще се увеличи 10 пъти. Какви са последните новини за биткоин днес? Абонирайте се за моя YouTube канал. Споделям Божиите биткоин новини и Божието послание всеки ден, за да ви направя богати по целия свят. Ако инвестирате в биткоин, моята ситуация на пазара на биткоин ще бъде точно правилна. Днес е биткоин бичи пазар. Това е 20-тият биткоин анализ за деня. Прогнозата ми, че вчера ще скочи от $61 000 до $67 000, никога не беше грешна. Днес, 20 юли, тя ще надхвърли $70 000 след няколко дни. Това е бичи пазар. Чакай малко. Ако се абонирате, ще станете богати. Сега направи както казвам. Това е послание от Бог към вас, от Бог, в когото вярвате. Чувам гласа на Бог от небето и го разпространявам по целия свят. Ако се абонирате и слушате думите ми, ще станете богати, без да се притеснявате за пари. Аз съм кореец. Моето корейско име е Чарджуан Сонг. Вярваш ли в Бог? Независимо дали вярвате в Бог, Исус, Аллах, Буда или Шакямуни. Общият знаменател на всички богове в света е любовта. Аз съм финансов експерт. Срещал съм Буда, Исус и Бог в сънищата си през последните 20 години. Осигурявам безплатна храна на 500 гладни всеки ден, чрез откровение от небето и Бог. Историите, които видях в сънищата си, и историите за безплатни ястия са сериализирани в около 300 романа в моите видеоклипове в YouTube. В сънищата си бях кръстен във Ватикана в Рим и чух много гласове от небето. Чух гласа на Бог от небето повече от 20 пъти и видях монети на стойност 100 милиона вона в световна валута. Видях Буда и Шакямуни на небето преди 20 години и започнах да сънувам Бог преди 15 години. Копаех Кедиакоин безплатно за корейци преди 10 години и по-късно инвестирах личното си богатство, за да създам платформа за бакшиши за хора по света.
които гладуват и спят по улиците без дори $1 на ден. Kedia Coin, добит безплатно от корейци, по-късно беше обединен с Tipscoin и ребрандиран като глобална марка и регистриран като Tipscoin. Хората по света купаят Tipscoin безплатно. Това обаче е ценна монета, която корейците добиват за $100 на месец. Добре дошли в Tipsobi трети COM. Платформата TIPS е глобална OB3 платформа. Обменът на Kedia Coin е DigiFinx. След листването, той скочи с 1,2 милиона от $0,01 до $80 и в момента е на най-ниската си цена от $0,0001. Ами ако пробие най-високата цена в техническия анализ. От $100 до $20 милиона вие сте герой чудо. Мечтайте за чудо. Платформата TIPS Kedia монета вече е възстановена чрез закупуване на 99% от тиража от фундацията. Невъзстановеният обем на търговия е само 1% от общия обем на търговия. Фундацията е изкупила всичките 99% от тиража и ви дава шанс да забогатеете. $0,0001 е най-ниската цена, която вече не може да пада. Щракнете сега, за да гледате видеото в детайли и да видите дали е истинско. Истинско е, платформата TIPS ви дава шанс да забогатеете. Намерете чуждестранна борса, купете Kedia Coin на най-ниската цена на борсата DigiFinx. Ще забогатеете. Ние бяхме създадени, за да изградим глобална SNS, социална мрежа. За да помогнем на всички бедни хора в Югоизточна Азия, които гладуват и не могат да си позволят да ядат дори $1 на ден. Ако наистина искате да забогатеете, спомнете си моята история. Първо, помислете за монетата Kedia само с 1% тираж на най-ниската цена и мечтайте за бъдещето. След това изкопайте втората монета с бакшиш, която може да се купае безплатно на платформата за бакшиш. Монетата, която може да спечели повече от монетата Kedia, е глобалната монета за платформа. Монетите за върха могат да се купаят само веднъж на ден. Ще ви кажа как да държите много монети с бакшиш. Монетата Kedia е най-ниската цена. Можете да държите много монети за бакшиш, като закупите количество на много ниска цена и го обмените за монети за бакшиш. Платформата TIPS е създадена за да изгради глобална SNS, социална мрежа, за да помогне на всички бедни хора в Югоизточна Азия, които гладуват и не могат да си позволят да ядат дори $1 на ден. След .com бало на всички портални сайтове във всяка държава, включително Google, постигнаха огромен растеж, но те само експлоатираха пари, като използваха много участници, които помогнаха на платформата да расте, и не споделиха печалбите с много участници, които допринесоха за растежа на платформата. Десетилетия по-късно натискът върху социалната етика на тези платформени компании нарасна в световен мащаб и новият бизнес, роден тук, е платформата OB3. Tipsobi трети COM се стреми към корпоративна етика, която расте с всички участници по света, които са помогнали на компанията да расте, и естествено разпределят част от всички печалби, генерирани с растежа на компанията, на различни участници. Бъдещата стойност на 200 милиона абонати в Twitter, придобити от Илон Мъск, е $2500 на акция. Копайте Tipscoin всяка седмица на платформата TIPS. Ако TIPS се разшири като Twitter, вие ще станете собственик на $25000 всеки ден.
Ако TIPS се разшири като ТУЕ. Приходите от реклама се генерират всеки ден и това е вашата печалба. С технологичната революция всеки в света вече може да печата валута на една платформа, независимо от държавата. Вярваш ли в Бог? Светът, създаден от Бога, в който вярвате, дойде. Платформата TIPS е светът, който Богът, в който вярвате, иска да създаде. Философията на управление на TIPSobi3.com е да създаде свят, в който всеки по света може да избяга от болката, причинена от парите, да стане богат и да живее щастлив живот. Издавайте монети едно тип с снимки всеки ден на телефона си и ги пазете като активи и се подгответе за бъдещето с монети TIPS. Колко биткоини имате? Ако нямате биткоин, издайте своя собствена валута сега на TIPSobi3.com. Ние сме платформа, създадена да създаде свят, в който всички бедни хора в Югоизточна Азия, Африка и други места по света, които не могат да си позволят 3 хранения на ден, могат да живеят щастливо. Човекът, създал TIPSobi3.com, е кореец на име Чак Джоан Сонг. Той създаде TIPSobi3.com, използвайки личните си средства. И създаде света, който Бог иска по света. Светът, който Бог иска около света, е любовта. Любовта може да промени света. Това е и светът, който хората, които наистина вярват в Бог, искат. Чак Джоан Сонг е човек с красиво сърце. Той създаде единствения начин да се измъкнем от оковите на бедността. Той дава надежда на онези, които не могат да издържат дори президента или краля на страната, тези, които не могат да се хранят без $1 на ден, и тези, които живеят на палатки на улицата, защото нямат дом. TIPSobi3.com прилага честни и справедливи правила за всички по света. Предоставя равни възможности както на богатите, така и на бедните. Сега можете да станете богати в света на блокчейн. TIPSobi3.com в бъдеще, подобно на Twitter, Instagram, Telegram и Facebook, стойността на компанията ще нараства с любовта и подкрепата на всички по света и колкото повече членове има, толкова по-висока е стойността на компанията. След това можете също да генерирате рекламни приходи като тях. Пригответе се за един нов свят на TIPSobi3.com. Отпечатайте пари с телефона си. Направи го твое. Светът на Ubi3 е платформа, където много потребители използват платформата, за да увеличат стойността на компанията и да споделят печалбите с потребителите, а не с собствениците, които са създали компанията. Забогатявам!